Нямате си на представа просто какво ще направя сега, нали? Петър плет, пете, престир, прата, плетита. Лут, сурсавул, чум, шум. Ще направя реакция на песен. Той откри топлата вода. Той носи иновации в интернет ефира на България. Той просто знае как да се отличи от другите. Бъди спокоен, братле. И на мен ми е писнало тотално от реакциите на новата песен на Тита и на Гери Никол и на Дара и новата песен на Криско. Па как не ви омръзна, бе? Едно и също гледам тук от 30 години, от това е точно време, абсолютно същото. По така една интересна случайност на събитията, пък в тая песен, пък видиш ли, и аз играя и някак си се така покрива с актьорската ми кариера. Положително един нейн пик. Между другото, шегата на страна наистина бяха много топло посрещнат. Направих си дори снимка с Магаре, както виждате. Бутално! Дами и господа, Негово Величество Клея, шефа и шефката. Бар Рио. Вече сигурно си представяте статуята на Исус Христос, Спасител, Рио де Жанейро, не знам си какво. Документирано, истинска снимка. Това беше, братле. Тук искам да ви покажа невероятния интериорен дизайн, за който аз съм убеден, че вие не сте се загледали съвсем детайлно. Но понеже аз съм го редил с тези голи ръце, сега ще ви покажа какво имам точно предвид. Както можете да видите, декорите на продукцията са изключително сериозни и те предимно включват зеброви табуретки за доказан стил и класа, които се разполагат съответно първата буретка, втората буретка, третата буретка и за цялото изобилие на всичко има, разбира се, един аквариум. Има един кадър, който видях, който не ми хареса много. Някак си усещам една провокация в него. Майко, какъв кринч ще живях току-що. Айде, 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 бате, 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 шеф. Шефката и тя е някъде около теб. Айде, бате, шефе, давай покажи. Убивай ги от... Ко преиграеш, пагилумче? Дръж са малко, е. Мъчи си, мухлю, как може да се родиш такъв сакат? Гледайте, каква хубава принцеса, нашата шефка убива ги днеска. А пък шефа страшен е шефа, дай му, дай му, не го мъчи. Айде, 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 бате, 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 шеф. Айде, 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 бате, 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 шеф. Айде, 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 бате, шеф. Бърз урок по правоговор, Клея повтаря след мен. Хайде, хайде, хайде. Бате, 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 шеф, убивай ги сега. Шефката и тя е някъде около теб. Хайде, бате, шефе, давай покажи. Убивай ги сега. От нашата фирма толкова богата, минималната е петона заплата. Само шефката и шефа знаят как да дават от... И аз като те гледам как ги разпъркваш тия пари, моля те, не го прави. Нашата фирма толкова богата, минималната е петона заплата. Не, брате, вече ги броиш. Моля те, не прави това, което си мисля, че ще направиш. Само шефката и шефа знаят. Ай, не, вече гледаш и като шефа на кенефа, 100% ще ги хвърлиш в следващия кадър. Как да дава то душа. Браво, братле. Никой не очакваше. Убивай ги, убивай ги сега. Абе, това куче ми е много познато от някъде. Мадонна Frozen. Как не те е срам, бе, Мадонна, да крадеш така от българските прогресивни умове? И само да ти кажа, че нашото куче изглежда много по-добро от вашето.
Вашето е някакъв зъл пес. Ко се радваш, пингвин? Айде, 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 бате, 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 шеф, шефката и тя е някъде около теб. Айде, бате, шефе, давай покажи, убивай ги, убивай ги сега. Много ефектно. Ти катарзиса, брат. Не съм много сигурен да ви казвам дали да лайквате, да споделяте или да коментирате, но все пак ще го направя. Искам сега да дадете един хубав лайк за най-добрия батешеф в цялата република. Искам всички шефки да коментират, защото батешеф все още търси своята шефка, която да кръжи около него, както се пее в едноимената българска песен. Или просто споделете, за да видите как един актьор без работа решава просто да си сули и да си го качва в нет. Аз съм Чефо, моят труд, твоят кеф. Хаштаг моят труд, твоят кеф. Ай, батешеф, дай, батешеф!